Добър ден, уважаеми зрители на телевизия ПИК. Вие сте с видеовръзка. Аз съм Цветан Фиков и всяка събота, както знаете, с професор Георги Рачев ви брифираме за това какво ще ни чака през следващата седмица с прогнозата за времето, защото все още си е лято, все още хората си ходят на море и трябва да знаят дали да си вземат чадърче за морето, ама не такова за плажа, ами такова против дъжд, или пък могат да си останат само с чадърчето за плажа, което да ги пази от слънцето и колко дебело да е то, защото и това има значение, нали, колко ще е силно слънцето. Заради това, без да губя време, подготвяйте багажа, кой за море, кой за планина, а аз давам думата на професор Георги Рачев, който да ни разкаже какво ни очаква през следващата седмица. Здравейте, професор Рачев! Привет на теб и на уважаваните зрители на ПИК. И като си говорим за времето, професоре, как го виждате вие следващата седмица? Продължава ли тази жега, дето ни морише през миналата седмица, тази, която свършва днес? Ами ако се довериме на прогнозите на големите в това отношение, тези, които много разбират и които, между другото, имат големи възможности, а не като нас да гледаме как летат кокошките, кога петлите се обаждат или магарето застава срещу слънцето. Не само тази седмица, която ни предстои, май и следващата седмица така ще продължи. Ще продължи да бъде топло, на обед горещо, сухо. Валежите ще бъдат така, на символично ниво. Ние след малко ще го видим. Това нещо на екран и дори не само на Балканите ще бъде така, но ще бъде и в Западна и Централна Европа ще бъде отново сухо. Няма надежда за Дунава да се напълни. Не виждам как ще стане Дунава да се напълни, защото Дунава е уникална река, която има водосбор от 820 000 квадратни километра. Обхваща територията на 10 държави, минава през 10 държави, а две държави, Румъния и Унгария, изцяло се отводняват от Дунава и съответно нейните притоци. Така че сушата, която е засегнала Унгария и Румъния, ще продължи, а това, особено Румъния, пък произвежда голяма част от електроенергията си на водно-електрически централи. Там затвориха един от реакторите, това са канадски реактори, 700 мегавата. В Унгария практически от 4 блока работи само един, от който май само една турбогрупа, т.е. 240 мегавата от 2000. Много ще им е тежко на унгарците, защото вода няма да има и няма да има вода в продължение на още 2 седмици. България в момента така се сложиха нещата и от климатична гледна точка, и от икономическа гледна точка. Ние сме абсолютен фаворит и един от малкото, които изключвам Турция, защото Турция е много голяма държава и това, което виждам в Турция и знам за нея, тя върви много, много, много бързо напред. Ние може само да се получиме в някои икономически отношения от нея. Това не е оная Турция, която внасяме чушки, домати, копър и макдонос. Дълбоко се заблуждаваме. Турция е високоиндустриална държава, която се нарежда в топ 10 страните в света. Но това е друга тема, друга бира, която е много голяма. Но Унгария и Румъния внасят електроенергия от нас и от Украина. Няма кой друг да им даде. А доколкото се похвали министъра на енергетиката, през последните няколко дни, аз много внимателно следя това нещо, България изнася около 32-33 милиона киловатт-часа електроенергия всеки ден. И то една част от тази електроенергия е върхова електроенергия. Тези инфарктни 4 часа между 18 и 22 часа вечерно време, когато се още една купчина климатици работят, промишлените предприятия, някои от тях продължават да работят и
хората потребяват огромно количество енергия, тогава има такъв невероятен недостиг, глад за електрическа енергия, че в един момент и да искате да я купите по 1 евро на киловатт час, няма кой да ви я продаде. Единствено ние имаме, и то благодарение на факта, че България е на първо място по обем на батериите. На обед, през обедните часове или през светлата част на деня, когато фотоволтаиците работят, а в България те са някъде към 6000 мегавата, те дават пикова енергия, защото фотоволтаика не може да работи като ТЕЦ или като АЕЦ. Той има пикова енергия, максимум някъде към 1 часа на обед. Те дават над 4200 мегавата. Тоест, това е нормалното потребление в България, което се задоволява само и единствено от фотоволтаици. АЕЦ е допълнение заедно с въглищните ни централи. Всичко това отива за зареждане на батериите и когато се появи недостига в по-късната част на денонощието и когато стане тъмно, тогава фотоволтаиците не работят и тогава батериите се включват, и слава Богу се включват и двете турбогрупи на ПАВЕЦ Чаира, които дават някъде около 400 мегавата мощности, когато е необходимо. Водата от язовир Белмекен. Така че другите страни също имат фотоволтаици. И Румъния, и Унгария, и Сърбия, но техният обем на батериите е малък и те не могат да компенсират този недостиг в вечерните часове. Така че България до този момент, това е икономическите последици само в една посока – енергетика. След няколко думи ще кажа и какво се случва с селското стопанство. Така че фактически България е изнесла от началото на годината повече от 1,1 милиарда киловатт часа електроенергия. Това са практически приблизително около, да не кажа голяма дума, но около 4-5% от нашето производство. При положение, пак казвам, че може да внасяме, това е баланса, ама внасяме енергия, която не струва пари никакви, а понякога е с нулева стойност. И изнасяме върхова енергия, което ни прави много, много ценен партньор, защото освен, че печелиме, все пак даваме и това, което е необходимо като енергия. А селското стопанство, да не говорим, много сериозно страда. Страда селското стопанство не само на Унгария и на Румъния заради сушата, липсата на вода. Тя затова и водата в Дунава става все по-малко и по-малко, защото големи количества се черпат за напояване, за обслужване на огромни комплекси, индустриални комплекси, които са построени, не само атомните електроцентрали, които са построени на брега на Дунав. За да добиете представа какво може да се черпи, АЕЦ Козлодуй, за да се охлади парата от генераторите, черпи от Дунава между 60 и в такива случаи, когато температурата на водата е 27-28, а на места дори над 29 градуса, до над 100 кубически метра в секунда вода. За да си представят уважаемите зрители какво значи това, средният отток на река Искър е 52-3 кубика средногодишно. Значи 2 реки Искър практически са необходими, за да може водата да охлади тази пара, която движи турбините на АЕЦ Козлодуй. И нашето решение, защото тук почнаха разни такива политически неща, добре, че са братушките, това, онова. Аз знам много добре, че тази част от инженерния проект е разработена от българи. И българи са си направили това заливче, което е доста ниско изкопано, така че и при още по-малък отток и още по-малко вода, АЕЦ-а може да работи и то много, много, много добре.
предполагам, че след секунда, когато видим и валежите, ще разбереш, и ти, и зрителите ще разберете, че до един месец Дунава няма как да се напълни по никакъв начин, защото средният отток за август и за септември е над 4500 кубически метра вода, а тая вода няма откъде да дойде. Но те моля, нека да погледнем първо за поредната вълна, точно така, тази хубава червена карта, която я показваме с тебе, не знам, може би повече от месец и половина, това от края на май, началото на юни, непрекъснато я показваме. Розовите петна, моля ти се, покажи около Париж, южно от Париж, Мадрид, което е цяла Западна Европа, отново е обхваната точно така, от гореща вълна. Това съсипа зърнопроизводството на Франция, а Франция е основен играч в европейския пазар на зърнени култури. Румъния също много добре участва, Унгария също, но те ще понесат загуби. Това е пшеница, царевица и слънчогледово семе. Това са трите основни култури, които трите страни на глава от населението произвеждат. Ние сме на първо място, естествено, защото при нас слънчогледа ще бъде, може би, някъде от порядъка на 2 милиона тона тази година, при положение, че в района на югоизточна България добивите от определени полета, не става дума тук за 1, 2 или 10 декара, говориме за обработваемо поле, надхвърлиха 1 тон на декар. Добив от пшеница. Това е много висок добив. При положение, че в района на Крушари в тази част средният добив надхвърля 700 кг на декар. Да е честито и печалбите на тези хора, да не успеят да ги реализират, но това пък вече съвсем друга тема. На 13 това е следващия четвъртък. Европа продължава да се пържи в сериозна жега Западна Европа, а ние тихичко си седиме на 31, 32, 35, 6 градуса горещина. Белград 34, това е за конкретния ден. Слънцето намалява като сила, като височина над хоризонта, но пък август месец е такъв с по-меко слънце, което не значи, че няма да е топло. Напротив, до към 20 ще бъде не само топло, но ще бъде и горещо в следобедните часове и у нас, но няма да стигнем някакви екстремни стойности, както миналия път предположихме 40 градуса, някой ни плашиха с 44 прогнози. Това е малко детска радост, бенгалски огън, няма да стане, но нищо чудно, Сандански, Петрич, Русе, Лом, 38-39 да достигнат. По-страшничкото е, защото това не са някакви фантастични и невиждани температури. По-страшното е продължителността на тая топла вълна, която ни обхвана и нас. И при нас нещата са от към 28 юли. Така че ако прогнозите се осъществят, а за сега вероятността е много голяма, над 65% за това, което говоря, ние ще направим, съжалявам, ние ще направим един месец с много висока температура. Сухия период, това ще бъде по-страшно. Неговата продължителност, отколкото някакви си абсолютни максимални температури. Всичко това се развива на един много сух сценарий. Моля те за следващата карта, както тази беше червена, тази карта обаче е с още по-далечна визия
Това са акумулираните валежи, значи събрани всички валежи, които ще се случат от днес, сутринта, събота, та чак до 18 август. Това е не следващия, който идва, а последващия вторник. Да, това е Румъния, която си очертал. Валежите в Карпатите, тази дъгичка, която се оформя, са Карпатите. Валежите в Карпатите ще са доста символични. Говориме за 10-20 литра. Август месец, такива валежи, половината от тях ще се изпарят още от повърхността на Земята. Има много голяма вероятност те да не могат и въобще да формират повърхностен отток. А над България, ето България. Сега, какво можеш да очакваш ти, като журналист, ако ти кажеш, че за 10 дни да, добре, чудесно, Централна Стара планина, връх Ботев ще направи 10 литра. То е смешно за тази част на годината. А иначе в останалата част 1, 2, 3 литра на квадратен метър. При положение, че това е прогноз, това не само не мога да напълни, това няма да даде отток, няма да напълни реките и предполагам, че ще се изчерпи и онзи запас мъниче, който има акумулиран в Железни врата, двата хидроенергийни комплекса Железни врата 1 и 2, и това ще доведе до още по-драстично спадане нивото на Дунав. Унгария, моля ти се, покажи Унгария, тя е бяла, практически в централна, какво практически, тя дори и в източна Унгария говорим за валежи 1-2 литра за 10 дни напред. Това не са валежи, това е просто игра на компютъра с прогнозата. Малко повече са валежите в Австрия, която ти си оградил, но това е горното поречие на Дунав. Това са части от най-южния Бавария, която тези няма да дадат нищо. Вчера се коментираше в района на Виена, Дунав повишил нивото си с 8 см, в Будапеща с 2. Всичко това ще се оттече и чак по-сериозни валежи в този район се очакват някъде около 18-20 август. Това пак е прогноза. Покажи Босна, Херцеговина, Сърбия, Хърватия, тая част на Западните Балкани. Няма никой там. Това е просто точно така. Това е частта, която захранва. Това са десните притоци на Драва, на Сава. Това са реките, които пълнят Дунава. И няма никой, няма валежи. Поне по тази прогноза. Следователно, аз съм скептично настроен за оттока на Дунава през следващите 2 седмици и за да не губиме излишно време на хората, просто трябва да кажа, че минимума в оттока на Дунав във вътрешногодишното разпределение е края на септември, началото на октомври. Така че предполагам, че още 2 месеца, ако не падне небето естествено и нещо не се промени, а това е под 5% вероятност да се случи, да стане дъждовно и да вали на няколко пъти с по 20-30, ама на няколко пъти във всичките тези държави. Иначе нищо няма да се получи. Дунава ще продължи да поставя на изпитание целия живот от рибки, от влажните зони, от всички онези водоплаващи птици, пък и растения, които се захранват от живителната влага на Дунав. Ще се разхождаме пеша до Румъния, това със сигурност може да го кажа в рамките на шегата. Това исках тази интродукция да я сложа, защото мрежите, социалните мрежи
се напълниха с коментари, които, честно казано, са по-скоро емоционални и глупави, отколкото да почиват на реални факти. Не е за първи път. Между другото, едно вмъкване след една седмица или след две, като се чуеме, пак ще говорим, защото същото очаква и Германия. Елба също ще се понижат нивата, тъй като и при тях ще бъде доста сухо. Но това ще го коментираме последствие. Нека да вървим напред. Ти ми каза, че имаш писъмце. Да, но нека първо да видим София и след това, както се казва, по географски ще стигнем до писмото на нашите зрители, които са, така, са коментирали последния ни клип. И естествено ще изпълним и тяхното желание. Добре, по географски започваме с столицата. Все пак столицата са 20% от населението на България, дори когато столицата е изпразнена по отношение на живеещите, тъй като едни са на вилата, други на планината, а трети кой знае къде ги е завял вятъра. Да ни им завиждаме, на тях им е добре. София, ето това, за което говорихме, това ще се повтаря непрекъснато във всички градове, които сме избрали с теб. Вторник и сряда, върха на поредното затопляне. Не, че в понеделник ще бъде по-хладно, понеделник 33, а вторник и сряда 34, но затова пък четвъртък 33. Това е, пак говорим за игра на компютъра, който така е проиграл възможностите. 31,2 до 34,5 градуса, София до 20. Разлика от 1-2 градуса, която практически хората хубаво слънце си сложил, то се вижда и на това, че няма слънце, а малко по-надолу зрителите могат да видят, че там, където трябва в плетката да са валежите и вероятността за валежите, няма нищо. Валежите, ако капне някъде случайно някой заблуден облак в неделя, нещо, колкото да стане още по-влажно и още по-тежко, това ще бъде. Валежи никакви, сутрешни високи температури между 17-18 и 20 градуса, влажни тропични нощи. Това ще го повторя още няколко пъти, но ти каза, че сега ще... Ето го и писмото, естествено. Сега не мога да разчета реално никнейма на човека, който го е написал. Манчо 0. Това е, живи здрави. Да, защото много хора се оплакват, че не се показва Ямбол и Сливен, а имаме много познати в тези градове. И така, ако може да се заместите и седмичните карти, благодарим за всичко, бъдете живи и здрави и продължавайте все така. И аз естествено днеска, както се разбрахме с вас, съм извадил и прогнозата за Сливен. След това ще минем през Ямбол. Ами, Сливен, зрителите вече се убедиха, че кой знае колко трудно да коментираш едни готови данни. Все пак Сливен е по-ниско, все пак Сливен е в юго-источна България, където е по-топло. Ама ако махнем отгоре, пише 10-дневна прогноза за Сливен и си го оставим така, честно казано, с това слънце, може да си мине и за София, може да си мине и за Хасково, може да си мине и за Сливен, Стара Загора. А след малко ще видим и ти ще кажеш каква е разликата между Сливен и Ямбол. Такава е синоптичната обстановка, че в момента практически нещата са на практика еднакви. Иначе, ето, в събота, днеска 35 градуса, утре страшно захлаждане, цели 2 градуса надолу, я станат, я не станат 33.
понеделник, вторник, сряда 34, 35, 36. Това е върха на затоплянето. 36 градуса не е чак толкова страшно. Няколко дни почивка с 2-3 градуса максималните температури ще бъдат, защото то е малко смешно, малко захлаждане. Какво захлаждане? От 36 градуса ще падне на 32 градуса. Много голямо захлаждане. За да може след това пък отново да стане 35-37 градуса. Слънцата, които ти си ги наредил, съответстват и на диаграмата. Слънчево, топло, сутрин и така и тропични нощи с температури над 20 градуса. Сега дали 18 или 20 и 21 градуса не е чак толкова така съществено. Сутрин 1-2 часа малко по-свободно да диша човек, иначе след обед ще жега и пак жега. Ако искаш, покажи Ето го и Ямбол. Абсолютно същото. Коментирай го, аз нямам нищо против. Абсолютно същото. Нищо, че аз съм учил да кажем 10 на години това, но то си се вижда. Компютъра го е сметнал. Той еднакво е времето. Ние си говорихме миналия път, че идва едно такова пасторално време, в което практически няма разлика точно от града. Ямбол, тая част между Ямбол, Свиленград, този район съперничи по едни от най-вкусните дини. Може би съперничат те на Ново село. Тук сега отворихме едно страшно състезание. Всеки ще пише нашите дини са най-хубави и така нататък, но това е район на много хубави бостански плодове, включително и пъпеши. Пъпешите пък се сравняват с тези, които са от Дъбниците, района на Плевен. Иначе високи температури, слънчево време, горещо, висока влажност сутринта, с високи температури и 32-3 до 35-6 градуса температура. Чак до 20 за сега. Ако се промени нещо, живот и здраве, ще бъде коментирано в краткосрочен план. Пазете се след обедните часове, особено децата, възрастните хора вече се научиха. И отиваме малко и до морето, Бургас. И да, Бургас и Варна, те са култови места, които не може да ги прескочиме сега. Август месец е вторият месец, върха на сезона. Тук трябваше да има едно обръщане на времето, преображение Господне, бля. Няма такова нещо. И септември ще бъде много хубаво на морето. Бургас, цялата поредица тропични нощи. Сутрешни температури над 20 градуса, 22-23 градуса. Като млади спяхме в пясъка, на плажа, между дюните. На обед пазете главата, задължително. Ти повдигна въпроса за чадъра и според мен е много правилно. Чадърите, опитвайте се да ги вземете колко се може по-плътно. Слънцето все още е много силно и някои от чадърите са с по-тънка дамаска, с по-тънка покривка. През нея не само, че минават част от ултравиолета, но да не забравяме, че и пясъка отразява една голяма част. Така че внимателно и по-честичко в морето. А морето е хубаво, 25-26 градуса топлина, слънце колкото искаш. Единствено и само може човек да се глези и да се радва на топлината, която ще ни трябва живот и здраве през зимата. Да отскочим до морската ни столица. Ето е и Варна. Варна, това, което си играхме с Сливен и с Ямбол, Варна, същия десен. Топло, сутринта малко така в някои периоди 1 градус по-ниско в сравнение с Бургас, все пак Бургас и Южното Черноморие. И малко по-човешки температури, макар че да, 30-27 градуса, макар че ще има и над 30 градуса. Валежи никакви.
вероятно това да се случи, което виждат уважаемите зрители. Слънчево, топло и доста влажно време, защото ще духа от към морето, е с вероятност 65-70%. Това е много голяма вероятност, особено когато става дума за прогнози след третия, след петия, а ние тук говорим буквално след 14 дни. До 20 това е положението. Слънце, топлина. Време за море и за почивка. И отскачаме и до столицата на Северна България, Плевен. Да, тя е показателна, тази столица е показателна. Няколко пъти го повтарям и няма да престана да го повтарям. Това си е континенталният климат на Северна България. Ето затова е континентален климат, че тук така тропичните нощи ще бъдат по-малко, защото изтиването ще бъде при земя повече и температурите сутрешните ще бъдат 19-18, а дори тук на места се виждат и до 16 градуса. Но за това пък максималните температури ще бъдат твърдо над 32 градуса и ще достигнат вторник и сряда, когато ще бъде върха на вълната, до 35-37 градуса и вече по следващия понеделник там ще поизбистриме нещата, 34-35, ще видим дали така ще се задържат нещата, но за сега вероятността е много голяма. Отново, така, как да кажа, скучно от метеорологична гледна точка, слънчево, топло и горещо, сухо време. Ами аз благодаря, професоре. Следващата седмица ние с вас няма да се видим, защото аз отивам да се възползвам от това горещо време малко до южната ни съседка Гърция, но пък сметка на това последващата седмица отново ще се видим. А вие, уважаеми зрители, не забравяйте да пишете, да коментирате. Винаги ще покажем града, за който сте ни писали. Няма никакъв проблем. Това е хубавото и на нашата прогноза. За разлика от големите телевизии, ние сме гъвкави, чупливи и с професора можем да изпълняваме желание като Аладин, нали, така да ползвам горещината, като Аладин от вълшебната лампа. Благодаря много, професор. Така е. И аз благодаря. Успех пожелавам.